А след Видин и Монтана започнаха проверки на регистрациите по настоящ адрес и във Враца. Това съобщи за РМТВ областният управител Надя Донкинска. Според нея към момента проверките протичат нормално, като на този етап не може да се говори за изборен туризъм в региона. Резултатите за това, дали се касае за изборен туризъм, ще станат ясни утре. Всички са населените места в област Враца и 10-те. На практика и днес за Бяла Слатина и за Козлодуй подаваме допълнително данни и непрекъснато се извършват и проверки, защото при нас пристигат сигнали от не само от, разбира се, от премиера и от физически лица, от много други структури, така че проверките са в момент факт. И за така детална информация ще имаме в края на седмица. Моето виждане е, че действително прибива гласно с този израз изборен туризъм, но ние съблюдаваме закона, търсим нарушение на закона и дори на практика да се получи такъв ефект в отделни населени места, за нас е важно да установим дали е нарушен закона за гражданска регистрация. Както каза госпожа Донкинска, това се установява от комисии, назначени от кметовете на съответните общини. Проверките вървят тази седмица. Тук трябва да отбележа, че съгласно изборния кодекс, такива проверки се правят 6 месеца преди изборите на всички регистрации за предходната цялата една година. И при нас беше направено, беше изпратен доклад до Министерския съвет. Практически нямаше нарушения, защото всички тези правещи впечатления на натрупвания на хора всъщност са съобразени с изискванията на закона, квадратура, роднински връзки и в крайна край се оказва, че всички тези съвсем законно са настанени, със съгласие на собственика, осигурена е необходимата жилищна площ и такива, както се говори за, в трафопостове, не знам в гаражи, при нас не ми е известно да има. Но нека да приключи проверката до четвъртък, петък вече ще видим. За тези първите два дни, на практика, мисля, че има един или два случая в община Рома, но много е рано да говорим за това, защото може да се окаже, че не е точно така.